Добро утро, здравейте, свежи сте, сякаш не сте танцували цяла нощ. Сега, за да понаучим по-бързо хорото, ще ви помоля да застанете по клубове, да се обърнете напред. С моите момичета и момчета ще ви покажем как изглежда хорото. И след това по едно момиче от моите ще застане пред вас да ви го покаже. Ще го научим бързо и всички ще го сътанцуваме. Нашия клуб, понеже ходим, събираме, проучваме, научаваме и ви показваме с надеждата вие да го запомните и да го танцувате кой откъдето е. Нашия фолклор, който е малко известен, но е изключително красив. В едно от селата, което се нарича Пашови, записахме това хоро. Тази ръченица, водена ръченица, която се играе на хоро. И затова сме я кръстили Пашовска ръченица, защото там я записахме, село Пашово. Хората в Чепинския край, високите селата, които са в високия район, танцуват много. Танцуват дълго време, танцуват от сърце. Видяхте как пеят, така и танцуват. Тези чудесни момичета от село Крашево днес са дошли с костюмите, с които техните баби и прабаби са се обличали, за да могат да покажат цялата красота, целият колорит на костюма, който имат. Този костюм е срещан само тук в Чепинския район на Родопите. Това е, само ще помоля едно от момиченцата да дойде. Това е едно престилчина, вижте я хубаво. Вижте колко е красива отзад. Това е едно престилчен, автентичен костюм. Уникалното е, че имат над чорапите, които са много красиви и всяка жена е бродирала така както тя е преценила да вложи творчество, но има едни малки гащички с дантелка. Някои проучвания казват, че това е елемент от прабългарите, когато прабългарката заедно с мъжа е прекарвала по-голямата част от живота си на кон. Среща се само тук, много е красиво. И да започнем хорото. Ръченицата, като всяка ръченица, музикалният размер е 7/8. Хорото не е никак сложно. 3 такта е цялото хоро. И сега ще го научим. Виждате ли всички? Чувате ли? Да! Пред вас има момичета, които ще ви го покажат. Обещавам да го научите до края на деня всичките. Да го танцувате, иначе ще го научим за 3 минути и половина. Казахме 3 такта, музикалният размер е 7/8 и броиме 1, 2, 3. Един такт. Започваме. Първи такт. На раз имаме прескок с десен крак, напред и вдясно. На 2 имаме прескок с ляв крак на място. На 3 имаме прескок с десен крак на място. До левия, където е стоял. И се получава. 1, 2, 3. Хайде пак да опитаме. Готови? И. 1, 2, 3. Още веднъж. И. 1, 2, 3. Останало ми е левия крак свободен.
Продължаваме. Втория такт, както на първия, водеше леко десния крак, на втория такт и на третия, левия крак е водещ и една половин стъпчица се движи, остава пред десния крак. Това е интересното и е характерното за хорото. Имаме прескок на левия крак напред, прескок на десния крак на място, скок на левия крак на място. Хайде да го направим. Готови? И раз, два, три. Леко се предвижваме в ясно хорото, за да се движи. Левия крак свободен, играем втори такт. И раз, два, три. Опитаме да вършим двата такта. Готови? И раз, два, три. Раз, два, три. Първият такт, десният крак е леко напред, вторият такт, левият крак е леко напред. Предвижваме се вясно. Станаха ли нещата? Да опитаме двата такта заедно. Готови? И раз, два, три. Раз, два, три. Последно. Готови? И раз, два, три. Раз, два, три. Остана третия такт. Свободен десен крак. На раз имаме подскок на ляв крак на място. На 2 и на 3 имаме прескок на десен крак назад, прескок на ляв крак напред. Хайде да го направим. Готови? И подскок 2, 3. Пак. Десният крак е свободен, подскок на ляв крак. Започвам. И раз, два, три. А още веднъж започваме с подскок на десен крак. И раз, два, три. Да опитаме да вършим трите такта. Искам да не забравяте. На първия такт десният крак е леко напред и води, втори и трети такт левия крак. Хорото е бързо и като е по-дълго, левия крак започва да плаче. Хайде, готови? И раз, два, три, раз, два, три, подскок, два, три. Да го направим. Готови? И раз, два, три, раз, два, три, подскок, два, три. Стана ли? Последен път да опитаме. Готови? И раз, два, три, раз, два, три, подскок, два, три. Хайде да опитаме два пъти колото да повтори. Заедно. И раз, два, три, раз, два, три, подскок, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, подскок, два, три. Сега се изтеглете малко вляво, леко вляво и ще помолим да ни засвират музика само, да опитаме да го направим. Готови ли сме? Може да не се спънеш там. Хайде заедно играем. Готови? И... Сигурна съм. Върнете се по местата, да добавим още нещо. Готови ли сме? Характерно за хората в този регион е подчертаване на хорото и ритъма с рамене и с ръце. На това хоро хвата е долу за ръце и ритъма се подчертава със свиване съвсем леко в нартите. Като отпусна тялото, танцува се изключително на цяло стъпало и едно потрепване се получава през цялото време на хорото. Вижте как изглежда. Хайде да опитаме. Не го правете
изкуствено. Сложете цяло стъпало от пети към цяло стъпало, танцувайте и оставете само тялото да реагира. Да помолим пак за музика, да включим и ръцете. Готови ли сме? Танцуваме и... Сега предлагам, понеже виждам, че поротно стана, по едно момиче